Здравейте, приятели! Днес съм ви подготвил една класация на топ 10 най-продаваните автомобили на българския пазар за 2017 година. Ударете по един лайк и да започваме! На 10-та позиция в нашата класация попада Opel. По официална статистика са регистрирани 1240 продажби на автомобили от тази марка. Деветото място от класацията ни заема Nissan. Броят продадени автомобили от марката Nissan е 1904. Осмицата в нашата класация е за Volkswagen. От тази марка са били продадени 2131 автомобила. Серия Ford. Регистрираните продажби за 2017 година са 2191 автомобила. Шестата позиция заема Peugeot. Продадените автомобили за Peugeot са 2335 бройки. На пето място в нашата класация попада Шкода. Броят продадени автомобили от тази марка са 2547 за изминалата 2017 година. Една стъпка преди челната ни тройка, а именно на четвърта позиция, се нарежда Toyota. 2692 са продадените автомобили от Toyota за 2017. Ето и нашата челна тройка. Трето място заема Kia. От Kia са продали 2826 автомобила за 2017 година. Една стъпка преди върха, на второто място попада Renault. Френската марка е регистрирала
3562 продадени автомобила. Отличникът, нашата класация топ 10 най-продаваните автомобили на българския пазар за 2017 година е Dacia. Те са регистрирали 3903 продадени автомобила. Очаквайте следващата ни класация другата седмица. Това бях аз, Андон Димитров. Ако ви харесва тази класация, абонирайте се за нашия канал Поверително от кухнята, за да получавате първи нашите нови топ класации. Хубав ден!